българския футболист, сега е изнесен на носилка. Ето го момента с двата крака, с бутоните. Арогантно и грубо игра Томас Гравесен, някак въобще не в съзвучие с целият тон на тази футболна среща. Временно сме с човек по-малко. Тук трябваше да се намесят нашите. И ето, че резултата е открит. Безобразна грешка на Предраг Пажин. След което резултата е открит 1-0 след изстрела на Ебесан. Радостен е Мортен Осен и това е съвсем естествено, защото неговите момчета тъкмо се бяха отчаяли, че няма начин да превземат българската врата. И виждате какво направи Предраг Пажин. Не беше подсигурен добре и от Кирилов. Виждате ситуацията тук. Пажин отдавна трябваше да е направил шпагата към топката. Вместо да се оглежда, тя да го заобикаля от ляво и от дясно. Но какво да се прави, уважаеми зрители, в футболната игра головете нямаше да бъдат факт, ако нямаше подобни грешки. Много близко до ръката на Здравко. Здравко мина тази топка, но сега каквото и да кажем, вече е късно. 72-а минута, Ебе Сант открива резултата 1-0 в полза на Дания с оглед на положенията, които създадоха дърчаните през втората част и натиска, който упражниха, може би и логично се стигна до тази тяхна преднина, но не може да не ни боли своя вратар. И Шишев. Дълъг пас за Митко Бербатов. Стига до него топката. Добра игра и на Бербатов. Подаване към Бълъков. Рене Хенриксен. И пак Краси Бълъков. Веднага трябва да подава тази топка, защото Бербатов е в чудесна позиция. И един на един, уважаеми зрители. Един на един с гола на Митко Бербатов. Превъзходно попадение. Чудесен, чудесен, чудесен завършек на тази акция. Разочарования Шмайхел просто се чуди как топката влезе в неговата врата. Отлично, ето това, за което говорихме. В момента, в който Краси Бълъков получи топката, той веднага я подаде на нея задържа. И последва гол във вратата. Чудесно завършващо изпълнение на Димитър Бербатов направи безпомощен вратаря Шмайхел. Един на един, великолепно, български момчета. Точно така, господин Олсен, точно така. Пожелаваме ви да реагирате още един път по същия начин. До края на матча има още